Аре, някой от диригата ще няма право да практикува тази професия, защото няма ли документ. Колко ти не ставаше от училище? Твърди друго, в момента проверката се извършва горе, аз ще ви помоля да бъдете търпеливи, 10 минути, 15, 20... Ала ноша ти тя! Трябва много. Как да... Не го изнася, Аз не мога да ви кажа как са работили до момента, защото не съм запознат. имаме въпроси за Не може да няма... Няма спръсни на директор, нали? Ама... Проектата, която... Дори резултата директор съм писал. Директор съм. Леско, имам нужда да представяне. Той твърди обратното, нека да се установят и да спори. Няма какво да се трябва да се минува отделни. Висше образование история и физически. Признайте бумата на метал. Както следва да признаваш? Черевотите бумата. Сега, ние нашата работа е проверката организирахме. Използвам всички документи, всички министерства, обясних си. Хората започнаха проверката, значи министър фонда Добре, като нямам образование вчера, що ми се предложи да стана помощник директор. И да отговарям за спорт и туризъм в училище. Само да прекна. Аз няма предам децата и другите учители. Браво!